Слава да бъде на името Ти, Господи, благодариме Ти, че ни опази живи и здрави през изминалия ден. Благодариме Ти, че ни събираш на това място. Молиме Ти, Господи, бъди с нас, пази ни, ръководи ни, благослови нашето събрание. Молиме Ти, дай ни благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за молитва. Молиме Те, присъствай на това събрание, както си ни обещал, че където двама и трима събрани Божието име и Ти ще бъдеш там. Защото имаме нужда от Теб, Господи, имаме нужда от утешение, имаме нужда от насърчение, имаме нужда от изцерение. Имаме нужда и от изобличение. Благодарим Ти за всичко, което върши с нас. И вярваме, че го правиш, за да бъдем близко до Тебе. И в крайна сметка да устоим до край. И да наследим вечния живот, който Ти си обещал за всички уния, които Те обичат. Господи, пази това събрание от магьосници, от антихристи, от лъжехристи. Моля Те, Господи, да ги разпръснеш и да ги докараш до покаяние, да се спасат и техните души, понеже вярваме, че Ти скърбиш за всяка погиваща душа. Благослови нашите роднини, близки, приятели. Молиме Те за всички уния, Господи, с които общуваме, братя, сестри, които са ни казали да ги помним в молитва ни и ги представяме пред Теб. И Те молиме да ги докоснеш, да ги благословиш, да ги съживиш. Молиме Те за духовно съживление в България. Скърбим, Господи, че бавно, но сигурно и евангелските църкви се превръщат в модерни места за забавление и като че ли Святия Дух е отстранен от църквите, няма го изобличението, няма го съкрушението, няма го плачът и скръпта по Бога. И затова Те молим, Господи, да ни събудиш и да опазиш това събрание от навлизането на света вътре в църквата. Благослови пастири, учители, свещеници, но издигни такива пастири, учители и свещеници, които верно и искрено, с любов и с помазание проповядва Словото Божие. Молиме Те, Господи, за всички ония, които и в днешния ден се молихме за тях. Молиме Те за Невяна. Моля Те за съвършено освобождение и царение. Молиме Те за Таня, Господи, това, което за Своите е невъзможно, за Тебе е възможно. Молиме Те да възстановиш движението на лявата ръка и на левия крак. Молиме Те да регенерираш увредените и мъртвите мозъчни клетки и нервни клетки и тя да бъде изцерена като румен. И ние, Господи, да се радваме за изцерението на Таня и като видят брати, племеници, майка и да се обърнат и да потърса спасение на душите си. Милост за тая душа, Господи, помилвай я, молиме Те за всички други, с които разговаряхме, с които се молихме през изминалата нощ. Господи, бъди с тях, насърчавай ги, изобличавай ги, поправяй ги. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, поклон на святото Ти име. Алилуя, слава Тебе, Господи. Амин. Да се пази събранието от зло, виждам гори факор гори. Да, вярваме, че Господ ще ни пази. Велики Бог, oh.
Yeah.
5-6-3. За пеите ли, алилуя, амин. Щом пътят пред тебе се вие мърва, запей нагоре тръгни. Исус само стави най-светла следа и каза след мене върви. Запей тръгни с алилуя, амин. И тъй минаха от път езерото в гадаринската страна. И като излезе от ладията на часа, от гробищата го срещна човек с нечист дух. Той живееше в гробищата и никой вече не можеше да го вържи даже с верига, защото много пъти бяха го връзвали с окови и с вериги, но той бе разкъсвал веригите, изчупвала оковите и никой нямаше сила да го укроти. И всякога нощем и денем в гробищата и по хълмовете той викаше и се изпосичаше с камъни. И като видя Исуса отдалеч, затече се и му се поклони. И изкрещя със силен глас и рече: „Какво имаш ти с мене, Исус е Син на Всевишния Бог? Заклевам те, Бога, не дей ме мъчи!“ Защото Исус му казва:
излез, му каза, излез от човека дух нечисти. Иисус го пита, как ти е името? А той му каза, легион ми е името, защото сме мнозина. И когато се моли да не ги изпраща вън, и много му се моли да не ги изпраща вън от страната, а там по хълма пасеше голямо стадо свине. И бесовете му се молиха, казвайки, прати ни в свинете, за да влезем в тях, Исус им позволи. И нечистите духове излязоха, та влязоха в свините и стадото на брой около 2000, се спусна надолу по стръмнината и се издави в езерото. А онези, които пасяха свините, побягнаха и известиха това в града и по селата. И жителите дойдоха да видят какво е станало. И като дойдоха при Исус, видяха хванатият попреди от бесове, и когато е бил, в когото е бил легионът, че седи облечен и смислен, и обояха се. И онези, които бяха видели, разказаха им за станалото с хванатият от бесовете и за свините. И те започнаха да му се молят да си отиде от техните предели. И когато влизаше в ладията, този, който бе хванат от бесове, му се молеше да бъде заедно с него. Обаче Исус не го пусна, но му каза, иди се от дома и при своите и кажи им какви велики неща ти стори Господ и как те се смили над тебе. И човекът тръгна и почна да разгласи в Декапол какви велики неща му стори Исус и всичките, и всички се чудеха. Амин. Евангелист Марко ни запознава с един случай, в който се показва мощта и силата на нашия Господ Исус Христос над силата на врага. Този човек беше обладан от нечисти духове. Самите те изповядаха, че са легион. Един римски легион е наброявал от 2 до 4 хиляди войници. И тук се потвърждава, че свините са били около 2 хиляди. Срещата на Господ Исус Христос с бесовете предизвиква в тях ужас и страх. Ужас и страх. И те започват да му се молят, като го изповядат, че той е Син Божий. И много хора казват, че в последно време, цитират един стих, който призова името Господне, който изповяда, че Исус е Господ, се спасява. И така, ако повярваш, че Исус е Господ и изповядаш, че Господ го е възкресил от мъртвите, се спасяваш. Ами ето и бесовете не само изповядваха, те вярваха. Те знаеха. И не само вярваха, но знаеха, че Исус е Син Божий. И го изповядваха. Но не се спасяват. И затова се получава така, че много евангелски християни са разубрили отделни стихове и казват, цитира стихове, стихове цитираш и не се притеснявай. Еми и дяволът цитира стихове. И се притеснява. Ако си Син Божий, скочи от храма, защото е писано. Какво е писано? Ще заповяда на ангелите си да те понесат на ръце, за да не удариш по камък ногата си. Това е Слово Божие. Той цитира Божие Слово. И бесовете знаят и те познават. Аз съм и казал този пример. Бех командировка в Бургас и чудех какво да правя там след
работното време и видях един филм, как в Америка гонят дявола. И той имаше няколко такива. В една евангелска църква гонят дявола, в една католическа църква гонят дявола. И в католическата църква свещеник отиваше при един обладан човек с кръста и казва: в името на Исус ти западам да напуснеш този човек. Обаче бесът човека казва: да напусна, ама не вярваш. И този свещеник отиде в гората да почна да се моли, да пости, пости молитва, пости молитва. И след това само дойде при него и му каза: а сега нали знаеш, че вярвам. И беса, и освободи човек. Това беше филм, ама той е така. Ние отиваме и гониме духове и те ни се подиграват. Защо? Защото не вярваме. Да пробваме дали ще стане, ама няма да стане с проба. Трябва да вярваме, че тая власт е дадена на църквата и на уния, които е дадено на апостолите. И бесовете знаят, те знаят, но лъжат. Тук казаха истината. Тук казаха истината. Иван Томасян по същия начин, обладан от бесове. Ние го попитахме: как ти името? Легион ми името. Жена му казва, че по лозята там в Шуменско, около Шумен, тича из лозята, наранява се с камъни, както точно както тук пише. Като той. Наранява се с камъни и се събират пастирите около него, заграждат го в един кръг. Ние отидахме с Томи Караколев и те ни разказват на нас. Това е историята с Иван. И казват: в името на Исус ти западаме, легион, да напуснеш Иван. Той се усмихнал беса и казал: добре, ще напусна, но ще влезна във вас. И там най-възрастният брат, пастир, казва: ами брат Петре, млъкнахме. Защо млъкнахте? Мишот се оплашихме. А защо се оплашихте? А защо се оплашихте, бе, брат? Ама той ми излагал. Той ви е излагал. А защо ви е излагал? Защото се оплашите. Той знае, че се оплаши. А защо се оплашите? Слаба вяра. Не е само вяра. Апостол Йоан казва: който пази себе си, има какво? Дързост пред Бога. А те не имат дързост. Те излез, ама той каза, ще влезе във вас. Брат Златан ми разказва, че в Нови Хан имал обладан човек. Един брат от църквата става и казва: душа нечисти в името на Исус, излез от човека. И човекът казал: добре, ще излезе, ама ще влезе на теб. И той си вика седна. И брат Златан: абе, какви са тия? Излез, ако е страх. Викам, брат Златане, демона ви е излагал. Е как? Ми те така, ти си пастирите излагал и човек. Ще влезнам. Как ще влезнем в него? Той е тяло, храм на живия Бог. И така се получи и при мене. Дойде Иван Томасян, но аз бех предупреден на сън. Сега ще дойде обладан човек от Шумен, ще ти сложи на масата 50 лева, не ги пипай. Не ги пипай. И той дойде с жена си, представи се, аз съм Еди Койси, Иван Томасян, това е жена ми. Жена му се представи, че е братовчетка на президента Желев, са от Шуменския край. И тя обясни, че демона го гони по лозята целия, само кръв пада из камъните, наранява се. И
Святия Дух ми откри, че Иван е обладан от Тоя Дух. Тук не се казва защо е обладан Катариница, но на мен ми каза, когато е бил информатор на румънското секуритате, на румънската държавна сигурност. И аз му казах това нещо и той казва, не знам, може и да съм бил такъв. Нали? Не знам, може и да съм бил такъв. И му казвам коленичи тук до леглото и той бяз започна по същия начин. Ти ли ще ме гониш, бе? Тия, които са в тебе, са от нашите. Аз съм ми го казал в този случай. Тие, които са в мене, това акцентно говори Иван. Нали? Тие бесове, които са в мене, са и в тебе, са същите. И беса казва, тие, които са в тебе, са от нашите. И тогава аз му казвам, сега ще ти обясня, кои са нашите и кои са вашите. Нашите са Отец, Син и Святия Дух. А вашите са Сатана, Антихриста и Лъжа Пророка. Това са вашите. А нашите са Отец, Син и Святия Дух. Нека го чуят всички антихристи. Техните са, не може един антихрист, неговите да бъдат Отец, Син и Лъжа Христа. Отец, Син и Лъжа Пророка. Отец, Син и Сатана. Не може. Не може. Те не могат да се мешат. Или сме с Отец, Син и Святия Дух, или сме с Сатана, Антихриста и Лъжа Пророка. Който се поклони на Лъжа Пророка, той става слуга на Сатаната автоматически. Не може да ги тени. Защото, както Светата Троица е едно, така и нечестивата Троица е едно. Тя е едно. Дали, някои ги наричат бесове, някои ги наричат демони, някои ги наричат дяволи. Те са едно, то е едно и също. Защото аз срещам някои братя според с мен и ви. Не, брат Петре, демоните е едно, бесовете е друго, а дяволите са друго. Дали? Те са друго настепени. Те наистина са настепени, обаче са това от Сатана, Антихриста и Лъжепророк. И ако ние бъдем лъжепророци, ставаме слуги на Сатаната автоматически, макар че може да си мислим, че служиме на Бога. Ако сме лъжепророци, ако сме антихристи, т.е. говориме против Христос и казваме, ние вярваме в Бога, но сме против Христос. Не е вярно. Не вярвате в Бога. Щом сте против Христос, вие сте слуги на Сатаната. Не може да се делат. Какво се случи? Исус му каза, излез душа нечисти от човека. Толкова. Без много викане, красъци, тупане, тропане. Излез душа нечисти от човека. И той му се молеше, ако ме изгониш, първо му се поклони и започна да му се моли, ако ме изгониш, позволи ми да влезна в свините. Значи бесовете влизат и в свините. Аз съм слушал и съм чел от нашите баби и прабаби. Извинайте, се отклонявам тук, но искам да го разберете това, че много хора страдат за това, че не спазват тия наредби, които Бог ги е дал. Чрез пророци, чрез Моисей и чрез апостол. И аз знам много отдавна, че нашите баби, когато са били неразположени, не са се качвали на каруцата, не са се качвали на снопите, не са се качвали над балите и на сеното. А не имало бали, но на сеното. Защото ще осквернат сеното, сламата и нечисти духове ще влезнат в кравите, в биволите, в овцете и в козите. Това са вярвали нашите баби. А нашите сестри си говорят и викат, няма проблем, ще отида на църква, еди къде си,
Питал пастира, ами, треба ли да ходя на църква, когато съм неразположен? О, това е стара завет, глупости. Разбира се. Нема я тук сестра, една сестра. Питал свещеника, мога ли да участвам в Господната трапеза? Той каза, по-рано не можеше, но сега може. Така ли става с Библията? По-рано Бог беше чист и свят, обаче сега не е толкова чист и свят. Може, сега може. И хората са имали страх и затова не е имало толкова психично болно. Аз сгреших минали път, като казах 130, но чух сега от телевизията, не днеска, преди няколко дни, че са 150 000 болни от шизофрения в България. Разбирате ли кой е това? 150 000 и една огромна армия. И откъде идва това? От окултните грехове. От нечистите сили. Този гадаринец е бил обладан от нечисти сили, защото или баща му, или майка му, или родителите му са се занимавали с окултизъм. Това, което е мерзост пред Бога. Тук не се казва, че е така, но е така. Днеска, вчера, впрочем, бехме в Стара Загора и днеска бехме в Стара Загора. Отиваме да се молим за едно момиче, измъчвано, тормозено от такъв дух. Бащата е дякон, извършила е много работи за църквата, обаче детето му не е добре. Викахте ли духове? Да, викахме духове. Писа ли автоматично писане? Писа. И ето го резултат. Когато Господ ме призова преди 60 години, или 55 или 60, той ми каза, излез и говори на този народ, защото народа загива от липса на знание. И тая млада жена и липса знание. Не може дъщеря на дякон е такива автоматично писане. Автоматично рисуване. Взимаш рисунка и почнеш да рисуваш. И какво става? Идва дявол и почнеш да рисуваш. Не може да се викат духовете на умрелите. То може, обаче какво става тогава? Тогава ставаш от неговите. От неговите. Тогава вече не си от Отец или Святия Дух, а си от Сатана, Антихриста и лъже пророк. Нека ме чуе Иван от Герман. Много пъти съм му говорил, не дей да ходиш на гледачка, тия дето ходят на гледачки са мерзост пред Бога. Абе, какво ще ми говориш, бе? Ти ако имаш дъщеря и тя станала на 35 години и не може да се ожени, няма ли ти еш да попиташ гледачката дали ще се ожени? Ма няма да отида, разбира се. Няма да отида. И той редовно ходи при гледачките и една гледачка му казала, ти вече си от нашите. Кои са нашите? Кои са нашите? Лъже пророците. Всички тия врачки, гледачки и стъсети. Това са лъже учители и лъже пророци. Ти вече си от нашите. Иван става от техните. Не може да бъде. Ама аз вярвам в Бога, ама ти вярваш в Бога, ама си от техните. Ти си от техните. И какво става? Един ден с него вървиме по Дондуков и точно пред имаше един магазин за такива плодове, показен магазин, там се купуваха с долари, с валута. Не може да си купиш банани, ако не еш валута. И точно там едно младо момиче изпищя и пана към витрина. И аз го посочи го и казвам, душа ни чисти, излез от това момиче, вън! И то побегна. Мина през Раковска и аз си викам, стой! То се закова там. Застигнах и излез и Иван върви с мен и казва, спри, спри, спри! Какво да спра? Ами, демона ми говори на ухото и повтара, ама с голема власт. Кажи да влезна в теб, кажи да влезна в теб, кажи да влезна в теб. Защо? Защото има база. Ходи на гледачка, той говори, ти
махал. Да ми се сърди колко иска, но по-добре е да чуе, да се засрами, да ме намрази, но да се опомни, защото ще гори в ада. Разбирате ли какво става? Сърцето ме боли, като гледам тия дъщери на пастири, дъщери на дякони, дъщери на професори, синове се занимават с окултизъм. И резултата е 150 хиляди обладани млади хора. И децата е страшна работа. Те не са преброени тия деца, но те също са натоварени. Едно дете на 4 години го видяхме, че е натоварено. То е натоварено. И казваме на родителите. Кръстете това дете, бе, това дете е натоварено. Като остане на 18 години пълнолето, то да решава дали да се кръсти. Добре, де, какво ще стане? Какво ще му стане на детето, го кръстите? Ами то не разбира. И продължават спорове. Ами ние се молим на Бога и ще видим дали да го кръстиме, дали да не го кръстиме. И като не го кръщавате, какво правите? Лишавате го от благословение. Обричате го да бъде атакувано и нападано от нечисти сили и нечисти духове. Ние ще го научиме да се моли. Ами научете го да се моли. Ние ще го научиме молитвата Отче наш. Добре, научете го, ама в него има някакъв нечист дух. И какво става с гадарилица? Исус му каза, излез, разрешава. Отиде в свините, 2000 свини, се цупнаха на пострамината и си издаха по море. И сега, какво се получава с гадаринците, нашите братия гадаринци, на които Господ е казал, няма да ядете свинско месо. А те, полето им пълно с прасета и отглеждат свине. И сега някои от евреите казват, да, те са отглеждали свине, но са ги продавали на римляните. Те не са яли свине, нали свинско, но са ги продавали на римляните. Ама това ли трябва да отглежда? Това, което Бог е казал, да не се яде и да не се пива. Иди се от нас, Исус се качва на ладията и си заминава. Идва при него освободение, освободен, смислен, вече облечен и казва, искам да върна с тебе, но Исус му казва, не. О, Биколи, Декапол, това са 10 градове в Израел, 10 градието или Декапол и разкажи на своите си и разказвай какво милост и стори Господ. Само такъв човек, който е бил обладан, който е бил обладан, може да разбере какво се е случило с гадарина. И такъв, който е бил обладан, е бил Иван Томасян от Шум. И Иван Томасян дойде на нашето събрание, Сена, а тогава беха в Емил Марко, Сена отзад некъде, и аз както пропелах, той почана крещи. Ой! Из вратата избега и до жена му дойде ми. Какво да правя? Сядай тук, няма къде да отиде. Ще се върна. И ние си продължаваме службата и по едно време вратата се отваря, той пристига. И камела тук, седи на първия ред. Той седи на първия ред. Душе нечисти, как ти е името? Легион ми е името. Когато каза легион ми е името, нали, това поделям, с вас ви казвам и зад мен усетих някаква много голяма сила. Усетих тая сила зад мен. Легион, в името на Исус излез от Иван. Аз съм забравил, но Куличев казва, той е казал, няма да излезна. Излез! И той вика се, дали аз го видех, се повдигна от стола, във въздуха се повдигна и седна. Но изкръща като лова и седна. И се обърна след това към хората. Брати и сестри, вие не знаете колко страшно е, колко страшно е да ви мъчи демон.
Вие не знаете колко е страшно. И вижте какво става. Колко е страшно. И колко лековерно, лековерно хората започват да се занимават с магиосничество, бела магия, черна магия, нали, магии за смърт и не знам какви. И всичко това е вратичка и отварят вратите си на сърцата си и на телата си за демоничните сили. Отварят вратите си за демонични сили. И ето и сега ви казвам, този човек, това семейство са вярващи хора, той си е дал имота там, на негото място са направили прекрасна църква, голяма, хубава, подредена, много хубава, по-европейски модел църква. А детето му, мъчено от зълдо. И много хора си мислят, това ще направи, това ще направи. И нали, така ще стане. Отиваме ние на 40 на Румяна и там свещеник Стефан ни разказа една история. Умира един пастир, ли бил свещеник, ли бил, но бил Божи служител. И отива на небето. И стои пред бисерната врата на рая. И стои. Излиза апостол Петър и го пита. И какво правиш ти? Ми чакам. Какво чакам? Ми не знам за какво да правя. Ами що не знаеш какво да правиш, трябва да спечелиш 101 точка. Как да ги спечеля? Казвай какво добро си правил на земята. Ами, проповядал съм Божието Слово, аз съм Божи слушател. Печелиш 2 точки. Ами, аз съм посещавал болни хора. Точките станаха 4. Ами, аз съм чел Божието Слово. 5. Ами, говорил съм на сиромасите за Божието Царство. 6. Ами, нахраних един сиромах. 7. Ами, посетих един затворник. 8. Трябва да спечели 101 точка. Ами, давах си редовно десятъка. 9. Имаш 9 точки вече. Ами, участвах в строежа на един храм. 11 точки. Ами, мислил, какво да направя още? До 101 точки. Как ще ги направя? И в това време идва някакъв от земята, някаква душа, отива пред вратата, вратата се отваря и той влиза. И той казва, ама апостол Петре, тук има грешка. Той му казал, на небето грешки няма. Грешките са долу, на земята. Ама този човек казва, познава. Ами той беше грешник, той беше пияница, той беше крадец. И работеше, вика, като сервитьор. Защо блезнама прави? А той повярва ли? Ами да, после повярва, започна редовно да ходи на църква, повярва, а значи е повярвал. Ами за това блезнам, защото е повярвал. Той повярва и си блезна пред вратата. А ти искаш да бъдем с твоите добри дела, с това, което ти си направил. И затова трябва ти на тебе 101 точка. За тебе ти трябва 101 точки да влезнеш. И ние се хвалим. Ама аз, апостол Петър, не пуша. Добре, още една точка, 12. Ама не пия, 13. Ама вече не съм ходил по жени, след като се покажа. 14. 15. Ама 101. 101. Какъв е извода? Повярвай и ще се спасиш ти и твоят дом. Влизането в небесното царство, в приемането на Божията Творчество е подарък.
дар от Бога. Подарък. Но като вземеме този подарък, не трябва да го хвърляме в кофта за бутон. Защото точно така се случва понекога. Ние заразваме всичко останало, за да може да спечелим небесното царство. И като получиме прошка на греховете, лека по лека почваме да си връщаме ония, които сме ги счели да изнем. Лека по лека си ги връщаме. И изведнъж се оказва, че няма го Царството Божие. Какъв е извода за нас от този гадаринец? Можем ли ние в името на Исус, можем ли, ако сме от повярване, да гоним бесове? Можем ли, ако сме от повярване? Защото има вярващи, има и повярване. Можем ли, ако сме от Отец, Син и Светия Дух? От нашите, ако нашите са Отец, Син и Светия Дух. Но ако нашите са Отец, Син и Петър Дънов, Отец, Син и Ванга, Отец, Син и другар Еленин, Отец, Син и Копърфилд, ако се опитаме да гоним бесовете, те ще влезат в нас наистина. Те наистина ще влезнат в нас. И затова трябва да бъдем от нашите да са Отец, Син и Светия Дух. И сега ние сме свидетели, нали, появи се едно учение, нема Отец, нема Святия Дух, има само Син. Only Jesus. Е там се проповядва при Елегия. Only Jesus. Само Исус. Какво означава това? Only Jesus значи Исус и лъже учител, Исус и лъже пророка, Исус и антихриста. Разбирате ли ви кой го? Не може да служиме на Бога и на дявола. Исус казва, не можете на двама господари да служите. Невъзможно е. Или единия ще обикнете, а другия ще намразите. Или към единия ще превързите, а други ще го презрете. Разбираш, той говори и за сребролюбието, защото ние сме говорили много пъти, че богатството не е порок, но сребролюбието е порок и то страшен. Апостол Павел казва в синодалния превод, сребролюбието е корен на всички. Евангелските библии са ги превели на много злини. Защо на много? Значи на някои работи не е корен. Нали? Сребролюбието на някои работи не е корен. Ама истината е на всички. Белек на всички. И ние сега казваме. Вярвам в Исус. Но вярвам и парите. Нали, аз съм срещал хора, които ви казват, повярвай в Господ. Господ ще и цари. О, абе, я не ми дава къл на мене ти. Пари ми дай. И викам, ако имаш пари, ще си купиш ли здраве. Разбира се, ако имам много пари, ще си докарам един професор от Америка и той ще ми и цари. Но съм имал такива случаи, минават години, той се разболее и го питам. А сега, нали имаш пари? Айде, докарай си професор от Америка да те изцели. Е, няма да ме изцели. Моята болест е нелечива. Ама Господ може да те изцели, ако повярваш. И Бог го изцели. Защото повярва. В какво повярва? В Отец, Син и Светия Дух. Не може да вярваме в Исус и Мамон. Не може, Исус казва, че не може. Не може. И затова сме толкова слаби. Християни, за това, защото сме свидетели, мили брати и сестри, очистете домовете. Очистете домовете. Ето сега, днес бехме, нали, в едно семейство, при тая сестра, аз усетих помазание сега като се моля. И знаете ли какво имаше на стената? Кама сутра. Знаете ли кога е Кама сутра? Извратен секс.
И оттам един дявол отреща. И ние им казваме, вие знаете ли кой е това? Ами това е вика на сина ми. Ама нема сина ти, бе, сестро. Нема сина ти, ще влезе под проклятие. От тия гнусоти. Под проклятие. Вчера бехме в този дом на дякон, нали, там бех се избрали. И вадим една книга, първата вади Димчо. И на първата книга нарисувани маймуната, после друг по-такъв и накрая господин човек, нали? Кое е тази теория? Дарвин. Истина ли е? Лъжа. Не може да вярваме в истината, Исус е истината и да вярваме на лъжата, че сме произлезнали от маймуна. Не може или вярваме в истината или в лъжата. Майор Николов каза, аз искам да знам истината. Не може друга рука. Защо? Ами защото който вярва на лъжата не може да разбере истина. Какво искаш да кажеш? А ти си повярвал, че няма Бог и иска сега да узнаеш истината. Не можеш да я узнаеш. Ти за да я узнаеш, трябва да повярваш, че има Бог. В истината, че има Бог. Как ще ми докажеш? Много лесно. Докажи ми не. Викам, защо вашия другар Сталин не повярва на доктор Зорге? А той ви, ти откъде знаеш за доктор Зорге? И викам, аз да не живея на Луната. Целият свят знае за доктор Зорге, че предупреди Сталин, че Хитлер ще нападне Съветския съюз. Защо не му повярва? Защото вече е повярвал на лъжата, че няма да нападне. Разбираш ли? Повярвал е на лъжата. И сега ние за себе си, аз за себе си, вие за себе си мислете. Наистината ли вярваме или на лъжата? Защото всяко изопачаване на Евангелието е лъжа. И тогава ние вярваме на лъжата. И сега редовно ходим в цяла България, и една лъжа се проповядва, че Света Богородица е родила Яков, Йосия, Симон и Юда и още най-малко 3-4 жени, дъщери. Какво е това? Лъжа. И пастери се карат с нас и викат, така е, пише го. Къде го пише? Къде го пише? Еми пише го тук, ето братята му Яков, Йосия, Симон и Юда. И вадим и Библията, и им доказваме, майката на тия племенници, или пак внуци на Йосиф, майката на тия внуци на Йосиф се казва Мария, но тя не е майката на Исус, тя е също Мария, но не е, не може. И с нощи говориме по това въпрос, обаче. Ами, това, Петър, това не е толкова важно. И Дим ще се едно се вика. Имам да ти задам един въпрос. Ти имаш мистерия, нали? Да. Добре, ама аз казвам, че твоята жена е родила още 4 момчета и 3-4 момичета от друг. И не само ти ще го казвам. Но го пръскам и цяла България и го говоря от навона. Ти, как се чувстваш? И кой ще да кажа? Ами искам да кажа, че мъжа на Дева Мария е Бог. Святия Дух Бог ли е? Ами Бог е. И ти говориш и проповедаш по цяла България, че нали, жената на Бога е извършила такива престъпления. И ти казваш, че това не е важно. Какво е това? Лъжа. И тогава с тая лъжа, къде отиваме? При лъже пророка. При лъже пророка. Всяка лъжа, която се фабрикува против Божието Слово, е дело на лъже пророка. Много се говори за антихриста. Но нищо не се говори за лъжа пророк. И то лъжа пророк така се маскирал. Християните мислят и са повярвали в още една лъжа, че лъжа пророка това е Мохамед. Но не е вярно.
Може да има много лъжепророк, но тук става въпрос за духа на лъжепророк. Духа на лъжепророк. Всички учители, които учат децата, че са произлезнали от маймоните, служат на лъжепророка. Служат на лъжепророка. Целито Министерство на просветата, министри и такива, които учат децата, че сме произлезнали от маймоните, служат на лъжепророка. И те не могат да разберат истината. Ма ние ще отидем да се запалим една свещ и въобще ни прости. Няма да стане. Ти си убила 30 деца там, като им говориш, че са произлезли от маймоните и Господ ще ти запалиш една свещ и е готово. Няма да стане. Трябва да се покаеш и трябва да излезеш и да кажеш пред учениците. Ученици, истината е, че Бог, всемогъщия Бог сътвори човека. Бехме в едно село Разградско, как се казваш, гето, на евангелизация в православната църква. И между другото, в Разград има един православен свещеник, той е от Бесарабските българи. И ни кани, и казва, ето ви църквата, ето ви в Разград църквата, ето ви гето, тук из Разград. И ходете и говорете където искате на този народ да се покая да повярва. И между другото аз казах, ако тук има учителки, които са учили децата, че човек е произведен от маймуната, сега да се покая, защото ще горят в ада. И една жена стана, отвори и удари вратата и си отиде. И Георги на Деменушка излезна да я, да я закара, защото тя беше със Бастун, тя вика, не, тръгна си си да види. Защо го направи? А другите жени казаха, тя беше учителка по биология в училището и учеше точно това децата. Защо бяга тая жена? Защото в нея, тя е в църквата, тя запали свещ, тя се прекръстих, целуна иконата. И като й казах, че е лъже, пророчите и лъжи учителки из вратата и не иска да влезат. Защо? Защото в нея е духа на лъжата. Духа на лъжата. Самият Дарвин се е изповядал и е казал, че се отрича от тая теория, че това не е теория и че това е само хипотеза, предположение. А това, че си приличат и маймуните, и кравите, и овцете, и козите имат сърце, имат бъбреци, имат това, нали, вътрешни органи. Това означава, че Твореца е един и същ. Твореца е един и същ, който ги е сътворил. И така хората не искат да чуят. Не искат да чуят. Искат да им говориме хубави, приятни приказки, да се успокоят, да дойдат тук като на театър, като на сатиричен театър, да се посмеят, да се разтоварят и да се научат на положително мислене. Пътуваме и ни спира един свещеник, дига ръка, тим че казва да го вземем и взимай го. Пред той не махме. Приятно ми е Боб Петър. Им човека, не си ли отец? Той. Отец е само един и се намира на небето. Това го каза Господин свещеник. Отец е само един и се намира на небето. Аз съм Боб Петър. Може ли да се помоля за вас? Моли се. Как се казваш? Викам Петър. А, Аташи. Е, добре. Ще се молиме за тебе, за вас. Бог да ви пази по пътищата, ви благослови, да ви употреби и така нататък. Какво каза твоя свещеник? Истина. Има само един отец и той е на небето. А всички ние, които казваме отец Стефан, отец Иван, отец Драган,
говорим една много тънка лъжа в православната църква. Защо махнахте това поп? Защо го махнахте от православната? Защото се подиграваха с свещеници. И когато децата срещаха поп, викат едно на нула. Какво бе? Видях поп. След това другия ви, едно на едно, и аз видях поп. Тия подигравки беха измислени нарочно срещу Божиите служители, за да може да бъдат оклеветени и оплюти Божиите служители. Да бъдат оклеветени. И народа успя, нали, да послуша тия антихристите. Да, ама в тия, които се гаврат с свещениците и служителите, се случва нещо много страшно. Господ брани своите си служители. Брани ги. И така, брати и сестри, мислете по въпроса. Кои са моите? Моите Отец, Син и Святия Дух ли са? Или моите са Отец, лъжата и измамата? Нямат такъв Отец. Бащата на лъжата и на измамата и на кражбата е друг Отец. Той се казва Сатанаил. Отиваме на времето в Самоклуб, в 50-та на църква, едно момиче Сашка е сляпа. И там хората викат, брат Петре, да се молим за Сашка, Господ да я изцели и да прогледат. Добре, щом вярвате, че Господ ще изцели, ще се молим. Но преди това, нали, аз се прибрах от Самоклуб, преди ние събирахме понеделник у нас, дойде брат Пламен, други аз за Пламен си спомням, събирахме се около 30 души и предложих да се молим Господ да изцели Сашка и тя да прогледа. И брат Пламен, нали, познавате го брат Пламен, му се дава виден и му се казва, Сашка ще прогледа, но ще вижда черно-бяло. Ще вижда черно и бяло, няма да вижда цветове. И на следващото ми отиване в Самоклуб, излезна пред Сашки, ела тук да се молим, започваме да се молим, дух на слепота в името на Исус, напусти тялото на Саша. Напусти тялото й! И тя извика и запала, виждам, виждам, стълбовете болят, 1, 2, 3, 4 стълба. А улицата беше такава, те, нали? Натам е улицата, там има друга улица. И тук беха точно 4 стола. Виждам. Църквата се зарадва, но преди това, преди да се молим за Сашка, аз отидах от техния дом. Да поговоря с майката и с бащата. Какво работите ми в една почивна станция с мен, в станцията на ВВС. Айде да се помолиме, молиме се, аз виждам една толкова стайга, телега и вътре пълна с луканка. И питам, а левците ядат ли там, като почиват луканка? А т.е. в разкладката имат ли луканка? Имат, ама не едат. Защо? Защото ние домакинката продаваме луканките и си дарим парите. Ами сега делите парите. Ама това какво е толкова една луканка? Какво е толкова? Тя да видим тук пророк Захария какво казва. Пророк Захария вижда един ангел. И ангела му казва, сине човешки, погледни в небето. Той поглежда. Какво виждаш? Виждам свитък да хвърчи. Виждам свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезне в дома на крадеца и ще поеде него и камъните и дърветата му. Сестро, спри, защото тая кражба е започнала да яде дъщеря ти и унищожила зрението.
и ще ви поведе и вас, ако ти продължаваш да крадеш лукани. Ама брат Петър, аз ако кажа на домакинката, тя ще ме уволни. Тя ще ни уволни. Но по-добре е да ми уволни и детето ти да се оправи. Тя ще ни уволни. Няма да ви уволни. Няма да ви уволни, бе. Кажете и истина. Ама как да й кажем истина? Е така, детето ми е сляпо и за бъде изцерено, аз не трябва да пипам и да крада повече. До тук крадам и трябва да спра да крада. И тя отива, казва и домакинката я освобождава, молиме се и Сашка прогледа. Сашка прогледа. Тогава майката и бащата и Сашка минаха към истина. А тогава беха към лъжата. Те лъжиха, лъжиха своите началници, лъжиха, че са честни граждани, че работят честно. И какво правиха? Взимаха луканката на леците, които се натоварват там, летат. Те си знаят какво натоварване има горе в небето при тия полети. И за да се възстанови силата и здравето им, трябва да едат силна храна, но те ги лишават от тази храна и фактически нарушават здравето на тия хора. А ние си мислим, че това е древна работа. Искам да кажа, нека ме чуят всички лекари и заболекари. Всички лекари и заболекари с нощни стана дума за това, защото имаш един лекар там, или доктор, доктор, и един пастир, той има четири дъщери, един син, едната му дъщеря следва медицина и сега ще се дипломира. И като се дипломира, тя ще трябва да се закълне с Хипократовата клетва. И аз, Дим, тука ли? Да. Може ли, моля ти се, да я прочетеш? Хипократовата клетва. Защото те казаха, нищо лошо, но нема. Хипократ е бил такъв мъдрец, гръцки мъдрец. Той не е бил Бог или Божество, но нека чуем какво представлява Хипократовата клетва, за да разберете, че всички лекари и заболекари са под проклятие. Нека ме чуят от цяла България. Всички лекари и заболекари са се покорили и са изговорили тази клетва и са се само проклели и са вързани от духа на Антихриста. Да четем ли? Да, да, силно. Кълна се в Аполон. Само че не се кълни, нали? Аз не знам. Без клетва. Ама той чете това, кой не се кълне. Кажи. Кълна се в Аполон, лечителя, и в Асклепий, в Хигия и Панацея. И нека свидетели ми бъдат всички богове и богини, че доколкото ми стигат сили и разум, ще спазвам настоящата си клетва, скрепена с моя подпис. Учителя, обучил ме в лечебното изкуство, ще имам със своя родител, като на драго сърце ще споделя с него и ще осигурявам необходимото за прехраната или работата. А неговите потомци ще са ми като родни братя. И ако желаят да изучат това изкуство, аз ще го предам безплатно и без да им искам разписка за дължимата сума. Ще наставлявам писмено и устно. И чрез всички останали форми на обучение, единствено своите деца, децата на своя учител, както и учениците, заклели се по лекарския обичай, никой друг. Ще препоръчвам на болните полезен начин на живот, доколкото позволява умението и разумът. Ще ги предпазвам от всичко вредно и опасно. Не ще се подам на ничия молба да поднеса някому смъртоносно питие,
нито пък аз сам ще реша да сторя такова подобно нещо. Също така не ще дам на жена, песар, за унищожаване на плода. Ще пазя своя живот и своето изкуство, винаги чисти и неопетнени от никакво престъпление. Нито пък ще оперирам страдащите от камъни, а ще оставя това на опитните в тази област. В който дом вляза, ще влизам, за да помогна на болните, ще стоя далеч от всяко подозрение за умишлено нанесена вреда и за подкуп, а най-вече от любовни увлечения по жени или мъже, били те свободни или роби. Това, което видя или чуя от личния живот на хората, когато ги лекувам или дори когато изобщо не се занимавам с лечебна дейност и което в никакъв случай не бива да става публично достояние, ще премълча, считайки го за тайна. И ако благословено спазвам тази клетва и не допускам непристойни деяния, то нека винаги се радвам на щастлив живот, обграден със всеобща почет и нека получа преобилен плод от своето изкуство. А ако я престъпя и опозоря, да ме сполети обратно. Заклех се. Заклех се. Амин. Чухте добре, нали? Първо, заклевам се в Аполон. Знаете ли кой е Аполон? Гърците казват, че това е един учител, като Исус Христос, атеистите казват. И тук на Халите има един Аполон, нали, по времето на Софиянски го направиха и хората там хвърлят стотинки, за да ги цели Аполон. Нали, дават му 20 стотинки и чакат Аполон да ги цели. Действително с истината обаче за Аполон е, че това е Аполеон, губителя, началника на ада. И лекарите се кълнат в началника на бесовете. Аполеон. Ели как беше на гръцки другата дума? Аполеон. Не, не, друга дума имаше, на еврейски. Авадон. Авадон. На еврейски Авадон, на гръцки Аполеон. И хората се, нашите мили, скъпи лекари, се кълнат в началника на ада. Кълнат се в началника на ада. И аз съм се молил за много лекари и нито един не е бил изцелен. Включително един мой първи братовчет. Молихме се за доктор Муш Мук, началника на раковата, директора там на раковата болница. Не получи изцелен. И когато му говориха младежите, които отидаха и му казаха, доктор Мушмо, абе повярвай в Исус Христос, бе, Исус Христос може да ти цари. Момчета, аз повече вярвам във вътрешната мобилизация на организма и си умря. Молих се за един лекар, който вярваше, началника на болницата в Балчик. И аз му казвам, докторе, вие искате всичко да ви се обясни, нали, как действат клетките, как действат системните, органите, за да се получи изцеление. А той ми каза, говори, говори, аз не вярвам на медицината. Началника на болницата, директора на болницата Балчик заяви, пред Бога ми говоря, че той каза, че не вярва на медицината. Е, как да не вярваш? Ами, докарат при тебе някой човек. Той си е чупил крака или ръката, ти намесваш костичките, гипсираш го, стягаш го, гипсираш го, ръката зараства и той е оздравял. И той казва, аз ли го изцелих? Ама ти, докторе, си го оперирал, бе, ти си го изцелил, бе. Ама аз ли правя костичките да зарастват? Аз ли правя мускулите да зарастват? Аз ли направих кожата да зарасне? Аз ли? Аз ли? Бог го направи.
И този човек, толкова много се молихме за него и святи. Поради и Хипократовата клетка. Моя братуче, толкова се молих за него и святи. Защото са се клели на Аполеон. И не дейте да ходите там на халите, християни, и не хвърляйте там пари, защото вие принасяте жертва на тоя Бог на бездната. Разбрахте ли ме? Иначе минаваме от другата страна. Минаваме от другата страна. А когато кажем и проповядваме, нали вчера там този дякон и пастирите, ми то това, нали е и Дарвин. Ма нема Дарвин, не може да ти седи в библиотеката тая лъжа. Това е духа на лъжата в твоята библиотека. Че си произлезнал от маймуната. Ти го държиш там и ставаш съучастник. Става, очистете домовете си. Идва време, аз ви казвам, че аз го усещам тоя време, когато всички домове, в които има дух на лъжа, ще бъдат изтребени. Запомнете го това. Господ ни показва един, на времето, преди години един сън. Цялата южна страна на София ще стане разорана нива, а цялата северна страна на София ще стане куп от развалини. Ако тоя народ и жителите на София не се покаят, ако не се покаят, какво трябва да се покаят? Е това, което ви казвам. Изхвърлете, очистете домовете си. Изчистете ги. Нещо може да не си намерил, но вътре държиш. Сега и вчера пак те казах, какво беше тия за ленинизъм, комунизъм, какво правят тия на домове на пастири, бе? Какво правят тия лъжи? Какво е тая книга, кой е там? Какво прави там? И това е духа на Антихриста. И той е дух на Антихриста, ти седи в къща, ти искаш изцерение. Ми няма изцерение. Не може. Ние се молиме, викаме. Не може, не става. И сега казваме на тая жена, това да ви кависва, ли тия буклуци от къщата си? Това са и дуни. И те са на сина ми, вика, те негови приятели са му ги подарили. Еми, ще си стоите тук болни и ще си пазите и дулче. Трудно е, но не е невъзможно да си очистим домовете, защото идва време и нема защо. Трябва пак да ви го чета и пак, и пак, и пак да се чета това нещо в Второзаконие и да се повтара и ония, които не са чули, да чуят и да го запечатат и да го запомнят на Исус и да знаете, че това слово ще се изпълни. Не го казвам аз, Исус казва. Небе и земя ще премине, но моите думи няма да преминат. Докато всичко, мислите ли, че дойдох да наруша закон? Нито една йота и една чертичка от закона няма да премине, докато няма да падне, докато всичко не премине. Ще премине, ще дойде всяка дума от закона, всяка дума от второзаконие, всяка дума от да не внасяш в дома си никаква мерзост, за да не станеш обречен на изтребление, като нея, като мерзостта. И цяло да я мразиш и цяло да се отвращаваш от нея, защото е обречена на изтребление, мерзост. Гадатели, врачки, магьосници, хироманти, спиритисти, запитвачи на бесове. Завършва така. Айде да не го цитирам, а да го прочета. Да видим какво пише там точно.
преди това още нещо. Ако забравиш Господа твоя Бог и отидеш след други богове, служиш им и им се поклониш, заявявам ти днес, че съвсем ще бъдете изтребени. Ще бъдете изтребени, както народите, които Господ изтреби преди вас, защото те не послушаха гласа на Господа вашия Бог. Не послушаха. Те си решиха. Глупости говори брат Петър, тия идоли да си седат, те са скъпи, те са... А тук в тая седма глава казва, да не би от тия идоли да вземеш сребро или злато и то да те вкара под проклятие заради парите или заради среброто или заради Господ Бог твой. Когато влезе в земята, която Господ Бог твой ти дава, не дей се учи да вършиш мерзостите на тамошните народи. На тамошните народи. Да не внасяш в дома си никаква мерзост, за да не станеш обречен на изтребление като нея, защото като не е изцяло да я намразиш и изцяло да се отвръщаваш от нея, защото е обречена на изтребление. Ето ги мерзостите. Да не се намира след тебе някой, който прекарва сина си или дъщеря си през огън. Някой чародей, астролог, гадател, обманник, баяч, запитвач на зли духове, врач, запитвач на мъртви, защото всеки, който върши тези дела, е омразен на Господа и заради тези мерзости Господ, твоя Бог, ще прогони тези народи пред тебе. Съвършен да бъдеш пред Господа, твоя Бог. Мерзости, всичко това е мерзост. И не дейте си игра, и не дейте си мисли, че това е дребна работа. Че това е дребна работа. Не ги вкарвайте тия неща, и ако ги имате, Ванга, Дънов, други мерзости, изхвърлете ги! Изхвърлете ги от домовете си. Е, този Аполон какво е? Мерзост! Мерзост! И като влезеш в дома на някой лекар или заболекар, на стената в хола има Хипократовата клетва. Аз се заклех на Наполеон. Това е мерзост. Това е мерзост, разберете го. Добре, до тук, ако има въпроси, не нося никакви бележки, защото не съм си бил дома направо, идваме оттам. Благодаря на Бога, ето, късмета също мерва, че вчера, ето Господ дава сили. Значи вчера съм говорил 17 часа. 17 часа. И още 2 часа съм седял, а като седа вкъщи 2 часа или 3 часа, краката ми отичат. А при тия 17 часа краката ми не ми отичат. Не съм стоял право. Седа и говоря. Седа и говоря. Цяла нощ. До 4 часа.
И народа гърми. Тук не е доволен. За това не е доволен. Ей, хора, опадате под проклятие. Ще ви изтреби Господ. Очистете домовете си. Абе, хванете се един ден, решете понеделник, почвам да си чиста дома. И свърлете тия буклуци от домовете си. Ама няма да ги четете. Е, такива дебели книги. А това ще го четеш ли, бе, братко? Няма да го четеш. Искаш ли да четеш Война и мир, тая тухла? Е, имаш компютър, натисни компютър, напиши Война и мир и чети колко искаш. Но той е буклук и свързи от къщата. И свърли го от къщата. Или искаш да четеш Петър Данов, толкова много му се радваш. Напиши Петър Данов, излиза там и чети. Но него го изсвърли от къщата. И свърли тая врачка. Имаше с нощни едно видение, едно тълкование фактически. Ето идвам над България и ще унищожа с гняв духа на Ванга, който е покварил много българи. Който е покварил много българи. И това са се от интелигенцията. Иска да я направят светица. А какво прави тя, говори с умрелите? А той, който говори с умрелите, какво прави? Мердос. Мердос. За съжаление, това е положението. Спасявайте се, брати и сестри, защото какво става? Нали, чухме там, молихме се за тия проклети и за тая чума. Оказва се, че Ямболска, Старозагорски опит, Странча се казва, е пълно с окултисти и магиосници. Пълно! Тия на стенарите какво правите? Какво е това? И още нещо. Некакъв сатанист. Не сатанист, а такъв, който се е върнал, нали, от клинична смърт, се е намерил в ада. Той е чужденец, англичан или американец, и не знам. Но той свидетелства и казва: висшите дяволи в ада приличат на българските кукери. Висшите дяволи в ада приличат на българските кукери. И християните тичат в там. Перник, тичат в Ямбол на кукери, за кого се кланят. Че заквасват малки деца, е такива манички деца, ги карат да тишат костюми и хората. Еми, защо? За да ги докарат до мердост. Да ги докарат до мердост. И тая мердост, всичката тая мердост, която е, която карва народите в техните, Сатана, Антихрист и лъжи пророка, накрая ще седне в Божия дом. Ще седне в Божия дом. И аз казвам това, което аз вярвам. Жена, която се качи на вълна да проповядва, е мерзост пред лицето на Господа. Тя е мерзост. Жена не може да се качи на вълна да проповядва. Писано е: жените ви в църквата да мълчат. Забранявам на жената да получава в църква. Пълно е воните с и тая църква, където бехме в Старата гора, огромна, голема, и там проповядва другарката на другаря пастор. И там проповядва. И ние им говориме: това е мерзост. А, не. Те казаха тук от Австрия, от Америка или откъде. Нема проблеми. Може, може да проповядват. Може, ама това ще се случи. Методистката църква от 250 години са вложили жени да проповядват. Какво са направили 250 години? 250 години са разрешили жени да проповядват. Преди 250 години? Да. Да.
Еми, какво правиш? Пастора вика, това е разрешено. И я пуска. О, след това пастора ще каже, преди 300 години методистската църква беше разрешила да венчаваме хомосексуалите. Той каза, да, ще има част от методистката църква, ще бъде за венчаване на гейове, другата няма. Едната църква за гейове, другите за лесбийки. Ако въпросът е за чумата, как да приемаме ние нещата? Искам да кажа... Не, мисълта ми е сега, защото се чуват различни мнения, имаше и протест. Дали трябва да вярваме, че наистина има чума или с всичките други неща, които ви пишат, че трябва да се насъват бежанци, че да не си чести района? Няма работа на протеста. Там е духа на този свят. Нямаме работа на протеста. Това, което Бог ви казва, то ще се изпълни. Мерзостта на запустението ще седне на свято тогава. Мерзостта на запустението. Аз отдавна съм ви казал, но никой не чува, защото сме... Да има чума сега, това е истината, ние не можем да разберем. Истината се намира в Божието царство. Жена не може да проповядва. Това е. По въпроса за мерзостта на запустението. Защото хората са нещастни хора. Тя пита за чумата. Имало ли е чума или няма? Хората много нещастни, те живяват много... Според мен е наказани. Чума и да е имало, и да не е имало чума, всичко това, но аз предполагам, че е имало чума. Защо това е наказание? И искам, аз мисля, че ви казах или там не го казах, за чумата, която, за холерата, която беше не била в долу камарата. Казах ли ви за холерата? Да, да. Не. Романците като са били, и това е демон. И това е демон, влиза от къща в къща. И моята Леля, сестра на брат ми, всека нощ има видение. Че този демон влиза в къщата на Зайчови, примерно. На другия ден в тази къща има писък. Некой е починал от холера. Другата нощ влиза в дома на други мечкарови или някакви други. В същия дом има писък. На третия ден той демон влиза на друго место. И накрая той казва на нея, нали всека нощ го е сънувал, накрая и казва, отивам си, няма да има вече смърт, изключим долу камата. И изчезва. И спира мора. Какво е станало? Бог го е пратил. Ама то са микроби. Мога да са микроби. Но тия микроби няма да те навредат, ако не е губител. Ако не е дошъл онен, който погубва, убива и погубва. И всичко това е свързано. Така че аз вярвам, че това е наказание за България. Това е наказание от Бога за България. И точно там, където е чумата, е най-развихрен окултизъм. Тазасъка, Ямовство, Търнагорство, точно там е най-развихрен окултизъм. Магиосници, нали, един от пастирите казва, вие не можете да си представите какво чудо е с тия мушки, е толкова големи мушки и ги крият и наши роднини и роднини на християни носят мушки да ги пазят от дяволите. Но няма да ви опазят. Дяволски творения да ги пазят от дявол. Няма как дявола да ви пази от дявол. Това е истината. Окултизъм. Спасявайте. Бягайте като от огън. Не може астрология. Чухте ли какво пише? Астролог мерзост. Омайник. Кой е то омайник? Хипнотизатор. Мерзост. Ама аз лекувам чрез хипноза. Вчера казаха някакъв лекар християнин и той казал, аз лекувам лекарите с хипноза ви. А той, брата му казал, това е хипноза ви, това е мерзост ви, това е окултизъм. Не, не, не. Аз ги лекувам чрез хипноза. Това е лекар и християнин.
християни. Добре, имате ли въпроси? Сигурно има въпроси. Кажете, ако имате въпроси, ако не, да се молим. Аз искам да благодаря. Искам да благодаря. Да, кажи се там. Три дни бях в кръжна болница, в спешното отделение, 250 на 150 кръвни. И на третия ден дойде при мен един лекар и ми каза така: ние не те спасихме. Спасите някой друг. Излизаш си от тук и три дни пост и молитва. Искам да благодаря на Той, който ме спаси. Кажи го! Слава Богу! Кажи го! Кой те спаси? Бог. Никой друг. Вика, ние не те спасихме. Те си знаят. Никога до сега не сме имали болната 250 на 150. Който останал жив или нещо не се обръгил с кръвно 250 на 100. Доктора се казва Марин Иванов. В спешното отделение. Добре. Добре, сестро, слава на Бога. Друг някой да благодари на Бога. Кажи, сестра. Аз искам да благодаря на Бога, защото почти няма много време да му отделям, обаче му благодаря за мен и за целия ми дом. Аз имам гостен от чужбина. Благодаря, че всичко така за мен и за семейството ми се нарежда по чуден начин. Въпреки трудностите, въпреки така нали, характерите на всички, получава се един синхрон и благодаря на Бога. Има мир и любов. Благодаря на Господи аз за всички благодарения и за голяма част от тях, които не съм сещал след време, се осъзнавам. И една добавка, баба Таня поиска молитвеник да чете, да се моли. Това е голяма промяна след повече от 10 години там занимание. Ай Боже да се очистят. Но трябва да се види, да не има нещо. Друг има ли? Сестра Добринке, добре дошла. Благодаря за моето изцеление. Замоля ви за теб, за твоето изцеление. Да. Моето велик, това, което е невъзможно за лекарите, за Бога и за Бога. За Исус е възможно. Имам проблем с сина. За сина? Да. Търпение. Търпение. Повярва ти, ще спасиш ти и целият ти дом. Само имай търпение. Брат Христос, заповядай. Сега представих там общи неща, които ви казвам, а сега представям моите лични нужди. Господ ги знае, да ми придаде вяра, здраве и сила, да мога да го чакам и да очиста, какво трябва да очиста и душата си, и сърцето си. Дома си. Дома си и всичко останало да не си. Амин. Приготвил съм две труби, християнска литература, загорена ми се казаха малко да почакам. Аз ще донеса една книга, казва се Кръвен завет, брат Петре. Трябва да донеса да погледна, защото като искам да разложа там загорена, и се казва това не го боли. Ама ви сега, брат Христо, носите ми тук, аз нямам време да ги чета. Знам, знам. Преди няколко години аз си спомням, че една сестра ти показва тази книга, ти гледа, да, не каза да изгори, не знам. Който пише за че, какво е Стария завет, какво е Новия завет, че Новия завет вече Исус Христос включва завет с Бога. А ние като вярваме, се предаваме. А в Стария завет човек включва Бога. Как те да не занимаваме с завет? Не мога да кажа, защото по този начин ще кажа да се изгори. Книга, която аз не съм прочел, не знам, вие сами решавайте. Сами решавайте тия книги. А освен това, не ги пърлите книги, в които пише за Бога, защото това също е грях. Те се тъпчат тия книги, пърлят се в кофата за буклука, там пише за Бога. Книги, които са християнски, трябва да се изгорят, да не се пърлят на буклука. Защото това е подигравка се. А старите календари, които... Ако е в тия контейнери за рециклиране, това е като изгаряме. А, хартия? Ако там има само хартия, така ли? Може. Да, да, може да ги, те ще ги изгорят. Те минават през огън. Да, може. Човече, в тия хотели, в който и други буклуци.
Аз гледам за тези За изцелението на Симона. Брат Антонио. За да се помолим за... Дай, добре. Друг, да се изправи. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че имаме тая възможност да идваме при Тебе, Твореца и Господаря на Вселената, и да предлагаме нашите нужди, нашите просби, нашите благодарения. Ние Ти благодариме за храната, за облеклото, за въздуха, за водата, за послона, който имаме, за топлината, която ни даваш. За всичко Ти благодариме. Благодариме Те и за наказанията, които пращат на България, за да може българския народ да се стресне, да се събуди, да се събуди от този летаргичен сън, за да бъде благословен този народ. Смили се над България, смили се над управници, им дай мъдрост, да не тичат след окултни глупости, но да се обърнат към истината. Слава да бъде името ти. Молиме ти за децата на България. Има голяма опасност тия деца да бъдат заквасени с мерзости и да бъдат изтребени заедно с мерзостите. Не знаеме причината за тая чума в България, но те молиме, Господи, да се измилиш над България, да заповядаш на този демон на чумата да напусне територията на България, защото на Тебе е дадена всяка власт на небето и земята. Молиме Те, Господи, свържи демона на чумата и го изхвърли от територията на България. Слава да бъде името Ти! Помилвай ни сега! Моля Те за сестра Добринка! Изцели я съвършенно! Моля Те, Господи, за Симона! Изцели я и помилвай я! Молим Те за сина на сестра Добринка! Доведи го до спасително покаяние! Молим Те, благослови я, мили, и целият дом, който живее в хармония! Милост за Владимир за пълно освобождение и изцеление и развързване. Милост за Йордан, води го към пълно изцеление, развързване и освобождаване. Милост, Господи, за Емили и Лора, укрепи краката и тялото на Емилия и цария, Господи. Слава Тебе, благодарим Ти. Милост за Антоанет. Изцери сърцето му и промисли, Господи, и му дай откровение, Ти му говориш във видение, в сън, ако има опасност за живота му, да напусне тая тежка работа и да премине и да му намериш, Господи, по-лека за него подходяща работа. Смени се, Господи, за сестра Теменушка и дай съвършено здраве, съвършен мир и пълно изцерение. Милост, Господи, за Цонка, дай съвършено и целене на духа, душата и тялото ти. Господи, благослови тази сестра, която си е освободил от това високо кръвно налягане и нормализира кръвното налягане. И цели сърцето и артерии, вени, освободи ги, слава да бъде на името ти. Сега те молиме, Господи, за Таня от Пазарджик до Кусния, развържи я и цели я. Тя е млада жена на 40 и 2-3 години, получила е инсулт, и цери ръката й, и цери крака й, да може да самообслужва, Господи, регенерира и възстанови всички мозъчни и нервни клетки, всички, Господи, артерии, вени, ако има запушени, както предполагат лекарите, че има запушени артерии, моля Те да ги продухаш, Душен Свят, да ги отпушиш и тя да се възстанови. Милост за брат Павел, радваме, че го виждаме между нас. Смили се за него, пази го и помагай му. Молиме Те за Христо и за Панталей, благослови ги, бъди с тях. Молиме Те за бащата на брат Иво, Господи, помилвай го. Сине Давидов, смили се за него. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти, че си го изцерил от диабета и цери го сега и от високо кръвно. Молиме Те за брат
Патриков, Тодор Патриков, и цари го, помилвай го и цари, прегледай тялото му на Твоя небесен скенери, регенерирай, възстанови всяка болна клетка, благослови. Господи, дъщеря му, води я в пътя на истината. Господи Исусе, мини сега от глава на глава. Милост за брат Васил, милост Господи за брат Иван и семейството и съпругата му. Милост за брат Димчо, пази го по пътищата, Господи, слава да бъде името ти. Бъди с него, моля те, той е там, където живее Сатана, в работата го укорява там Иван, ти Христи, сатанисти, бронирай го срещу силите на тъмнината и разпръсвай тъмнината от работата му. Благослови дома му и майка му, баща му и брат му, съпругата му Гергана, пази от всяко зло. Слава да бъде името ти! Сега те молим, Душе Святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. И нека Твоята Божествена сила да протече от темето на главите ни до петите ни. Силата на Святия Дух да мине през нас и да изгори всяка болест и всяко страдание. Халилуя, слава да бъде името. Изпълвени са силата си, Господи. Слава да бъде името ти. Молиме те за Невенка в Стара Загора, Господи. Развържи, освободи от този дух на ношение и самовношение. От този окултен дух да напусне тялото й. Тази майка на това 3-годишно детенце да бъде развързана, освободена и целена. Молиме те, благослови и доктора, с който се срещнахме там. Може би е бил наскърбен заради тая клетва. Но ако е наскърбен, да бъде за неговото спасение. И ако има такава закачена от някакъв материал на стената му, да я изсвърли и да се отрече от нея, за да бъде благословен и изцерен. Молиме те, Господи, ние разбрахме, че този лекар Ергенин, и затова те молиме да го срещне с подходяща съпруга, да създаде семейство. Молиме те, Господи, за брата на Невенка, да го благословиш, да го изцериш, Господи, и да му намериш подходяща другарка. Сине Давидов, сега те молим още за Динко. Господи, молиме те, докосни го, Душе Святи, и пропади от него духа на този свят. Той много се радва на тази огромна сграда, на това постижение, но това са материални неща и не са от голяма стойност. Душе глухи, в името на Господ Исус Христос те връзвам и ти западам, напусни слуха на танка, излез, освободи лявото и ухо, вън, отивай там, където Бог ти определил място. Дух на шизофрения, заповядвам ти да напуснеш Невена и да отидеш там, където Господ ти определил място. Молиме те за Николай, Господи, помогни му да бъде осветен и очистен. Молиме те за Кристинка, вразуми баща и майка й, Господи, защото ето родителите казват, че тя много често боледува и много изнервена. Да кръстат това дете, за да дойде благословение върху него. Молиме те за Николай, Господи, промисли за съпруга. Молиме те, Господи, съпругата му да бъде благословена от тебе жена, за да създадат здраво семейство. Милост, Господи, за Дафина, има тромбов левит. Ние те молиме, Господи, и просто се оплашихме от това тромбов левит и цери крака й. Молиме те за Танчо, Господи, получила инфаркт,
но не може да се откаже от алкохола и може би алкохола е причината за този инфаркт. И цари го и помилвай го, Господи, слава да бъде името Ти. Молиме Ти за брат Христо и неговите нужди, които Той предлага. Молиме Те за Елия и цари щитовидната жлеза, и цари хранопровода, и цари всички органи и системи в нейното тяло. Милост за малкия Теодор, Господи, пази го от всякакво зло. Милост, милост, Господи, за Лили и опази от всяко лъжливо внушение. Молиме Те, Господи, и за моята сестра. И ето Ти ми показа още две вдовици, облечени в черни дрехи, не знам кои са те, но те моля да ги утешиш, които и да са те. Молиме Те, Господи, и за брат Панчо, пази го да не се отклони нито наляво, нито надясно. Моля Те, помилвай ми мене грешника и опази ме, Господи, да няма никаква мерзост в моя дом. Ако има такава книга или нещо, отвори ми очите и насочи ми погледа. Аз Ти благодаря, че Ти ми посочи, че в Раклата има една лъжлива книга за живота на Исус. Благодаря Ти, ако има и други подобни, помогни ми да ги изхвърля от дома ми. Слава да бъде. Алелуя, слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и Правени. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свет и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И Духа Света, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на разното Сина и който е говорил сред пророците в една свята, вселенска и апостолската. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнете за малко. Казвай, брат Христо. Само две неща, а пък дали от Бога, не от Бога.
Пак за чумата, поне и събота се спомена за чумата. Да. Аз не го казах кога, се съмнявах, но трябва да го кажа, ако не от Бога, чух една само дълга политик. Една дума съм. Политик, това чух. Каква е? Не знам. Казваш го, другите да разсъждават. Да, ма, ако е лъжлив дух, ти се можеш някакъв път да се махне. Ти не си виновен, ти си чул думата политик. Ама не съм виновен, не искам да се... Ама има политика, защото използва се чумата, за да се води война срещу правителството. Да. Това е политиката. И като се молеше за наказанието на България, пак си спомних, брат Петре, ти ще кажеш, сън ли е било преди години или откровение, че и за България са приготвени 11 наказания? Беше на Нова година и не помня дали беше видение, но чух. За България, ако българския народ не се покае, са приготвени 11 наказания. Знаете ли колко са наказанията на Египет? 11. Така, първо искам да благодаря, защото преди години брат Петър ми напомни за Хипократовата клетва. Даде ми я да я прочита, защото аз съм я забравил. Аз си признавам, че съм се клел в Хипократовата клетва и се отреках и благодаря на Бога. Така, понеже спомена духа на Ванга, тогава, когато го спомена, виждам една бормашина, която върти бургия и бургията пробива дух. Какво ще рече, не знам. За демон на чумата. Чувам наказание. За Антуанет. Може да не му хареса това, което ще каже, обаче още в събота, когато стана въпрос пак за него, че местото му не е там, местото му е тук, Бог му е дал дарби да ги използваш, той ще снабди нуждите му, така че там не милне драк в Германия и да раздава пари наляво и надясно, просто не знам. Не знам, не, не. Това е моето вътрешно усещане. От сърце го казвам, просто от сърцето ми идват тия думи. За сестрата с инсулт. Значи виждам една кола, която форсира и от ауспуха излиза дим. Ауспуховата тръба излиза дим. Трябва да се внимава с такива хора, да бъдем нежни, внимателни, да не ги дразниме, като всяко взривяване и дразнене. Когато се моли да минеш от глава на глава, чувам пак думите на Псалом 22 и номер 1. За невена, развързване, освещаване и изцерение. Мъж с пушка се цели, не гърми, но се цели. А, може ти има някакви клетки. Лекар ерген, който си търси... Друга. Да. Младоженци виждам. Дай Боже, Господа му помогне. Глух дух в станка, виждам един голям високоговорител. Той, те нали са съндъци, такива с големи. Какъв дух? За кой? Глух дух за станка. А, да. Един голям високоговорител, съндък такъв. Е, толкова голям, висок. Това виждам. За дафина, тромбов лебит. Кантар, имаше едни кантари, които като се качат хората и те бяха с една колонка и отгоре едни тежести и се законтряха, а тежестите се местеха и мереха, като се балансира. Това виждам за нея. За Теодор виждам болид от Формула 1. Автомобил, болид, състезателен автомобил. За тебе виждам, че размахваш на главата си, над главата си един къмшик, ми се казва за предупреждение. Така е. Няма да удара никой от вас. Не, не.
те, нали знаеш, на времето тези дресьорите имаха в лъвовите и тигровите клетки към шик и удряха. И удряха така да, настрани, не по тях, за да ги... Еми, това е предупреждение, внимавайте. За символа на вярата, свещеник стои на амвона, облечен в тържествени одежди. Има ли някой друг нещо? Да. Пропусна, когато се молеше за нас, за теб, за изселените, за всичките, да дойде това, просто една топлина с едни тъпки минаваш отгоре на Бога. Еми, слава на Бога, значи Господ чува. Ами да се изправим и да завършим. Благодарим ти, че ни опази живи и здрави през днешния ден. Не ни лишавай от небесното си царство. Господи на силите, молите, молиме те, благослови и тази нощ и опази ни от всяко зло. И сега благодата на Господа Исуса Христа, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички над. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. И църквата му в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.